Е, здравейте, YouTube! Аз съм Сайдиас, това е седми епизод на това на оцеляване. Аз веднага започнах да снимам след 6. Вие вероятно го знаете, защото аз го казах. И сега си търся къщата, защото се изгубих. Намирай! Ще ме яд, ако умра, защото сега съм си намерил хубави работи. Опа. Сега се надявам да не става нощ, защото ще умра на 100%. Най-вероятно ще се зарова под земята. И се спра на пауза, докато не започне естествено. Тук има отсечено дърво. Странно. Е това да го доотсека и... Трябва да направя един ендър чест. Но не знам как. Не знам как да се добия с материалите. За окото няма проблема, ще убия нещо. Страх ме да се спусна така и затова. Така, ако умра, поне ще бъда пред холма. Така, направил съм си пътечка. Как си плаших. Така. Лицата ги слагам тук, може за нещо ми трябват. Стрелите тук, това тук. Слагам тук пръжолките и сега си направя едни готини обувки. Така. Опс. Ухарче. Опс. Вижте един трик. Цъкате с десен бутон на обувките или на някаква друга дръжка и вижте, то само си се слага на вас. Не открих овце, за жалост. Ще се наем, защото ще умра. Клоп. Сега ще покупая малко тук. Тук. Мисля, че трябва да се прибирам. Така. 3, 2, 1. Така. Слагам пържолата тук. Какво да правя? Мисля сега да експлорвам още.
Уста. Разпадна се. Какво друго да ви кажа? Не знам. Съм мисля да си направя една бутика. Така. Какви пътя съм направил. Така. Така изглежда по-добре. Тук ще сложи лекло, така enchanting table може би ще направя някой ден. И този епизод ще е кратък и за това